Различни колежки, както и да е. Добро утро. Двама герои с приказни имена са ми гости. Леголас и Арагорн. Шегувам се, разбира се, Били да Кид и Лекс, познат най-вече от изявите си с Trio 5, но както и с колаборациите си с много известни рап артисти. Днеска е деня на майстори и ще си говорим за вашето ново парче. Баш майсторите ли беше точно? Баш майсторска. Баш майсторска. Баш майсторска. Добре, много психарски клип. Кой измисли стайлинга въобще и цялата идея? Ами, Баш Motion, момчето, което снима самото видео. Той ми е много добър приятел. Искам да го поздравя за всичко, което е направил за нас. И за всички, които са ни помагали. Монте Мюзик и всички приятели. Абсолютно всеки, който е замесен с нас, иска да знаят, че го оценяваме. Момичетата имаха ли проблем да се снимат на толкова студено място и мрачно? Не, то беше една голяма маза, но беше много топло. В смисъл беше супер. Добре, искате ли да видим клипа и после си поговорим? В него участва новата надежда от East Coast. Да, Димчо. Така нареченият Димчо. Шегувайте след първата минута, наистина много забавен. Клипа започва мрачно, но като влезе Димчо става весело. Нека да видим сега част от парчето. Върни назад, аре да дай пак. Допускай бита, до цифра време съм на крак. Влизам в твоя трак. Shit money maker, shake what you mama gave me like a soul shaker. Вземи тоя shit, влизам ти на фит. В тоя фреш хит, стил бил бит бандит. Викай, шото бе брато, аз ще викам мацки. На бит тарикатски, знаеш как е градски. Дай 5 ноти 3, трака усили. Танцувам с лакти леко в стил бън to the beat. Баш майсторите са тук на линия. Ако питаш мен, бате баш миния. Били да Кид, хоми, лудия поет. Аре дай баунс, после сме матрак дует. Face mode rap, just like that. Стил добре познат, хвати целият ти град. I like the way it's going down. And you know I like this funky sound. It's got me going crazy, baby, crazy, baby. Ooh, you know I like this going down. And you know I like this funky sound. It's got me going crazy, baby, girl. Това е Джими, сипи далече от интриги. Аз и Били сме свели на светлинни години. Аз съм космонавт, викай ми Гагарин. От Русе до Варна, совалката палим. We so high, Houston, we got a problem. Чудя се въобще дали някога ще паднем. Уиски и бадем са голям тандем. Миски от харем, всичките за мен. Ниско платен, уличен бизнесмен. Виж кове мен, понеже съм джентълмен. Ще взема жена ти леко с мен. От схема на схема търся леко зелен. Проблема е там, че джама е постоянно замъглен. Свалям се, дигам се, правя го по цял ден. Как се намерихте така света троица? Ето го Лекс с Били да Кид и Димчо, пък от Варна. Той оттам ли ви изпрати вокалите или заедно записвате? Да, оттам ни изпрати вокалите. И Димчо е много успешно момче и го поздравявам за всичко, което е направил до сега. Ами, намерихме се, смисъл, лесно е. Като искаш нещо да стане и като ги има подходящи хора, всичко става. След това не е някой изоставен склад или лудница, топло мазе, всъщност. А маската откъде я намери тази? За Механибал Лектър ли е? От него ли се е взел под наем? На един приятел е, фактически. Той ни я даде. Мисъл да не го пуснат за издирване. Това си какво използва? Не обирай каса коли с нея, дали? Не, просто... Добре. Кой за нея? В смисъл, кой режисьор? Баш Motion. А той си... Да. Той си е всичко. Лексес много мълчи. Ти научи ли български, бе, Майкъл? Всъщност, както истинското ти име? Как се справи с български? Я кажи нещо. Ами, you know. Кажи нещо. It's gonna take some time. Ще му отнеме доста време. Добре, продължавам много време да ти отнема. Ти само разбираш ли добре на... What to do? What to do, you know? We're gonna make this thing happen. Я кажи, коя е най-трудната дума на български? What's the most difficult word for you in Bulgarian? Oh, I can't even say it. Before it used to be здравей. Used to be здравей. Я кажи здравей, България. Сега ще станем като малко като учител. I don't know. I guess like a long word, I guess. Добре, усмирителна риза, можеш да кажеш? Защото ти си в усмирителна риза тук. I don't know, man. This was crazy, man. It was I don't know, man. Bulgaria brings out the best or the worst in you. You know? Това е лудост, казва той. България те кара да покажеш най-доброто и най-лошото от себе си едновременно. It depends on who you are. Зависи кой си самият ти.
But it's good, I love Bulgaria. А твоето... Но добре, те обича България. Обичаш ли жена си? В смисъл, тя ли те кара да показваш и доброто и най-лошото в себе си или не? I love my wife and my children. Of course, yes. I know they're probably watching now. Be good. Добре, момчета, бъдещи творчески планове? Доста. Работиме здраво и да очакват хората наистина готини парчета и ще се надяваме наистина да ги радваме. С Кристо работите често? С Кристо имахме едно парче и в бъдеще, разбира се, ако се наместят плановете, ще направим още едно, да. Окей, тая песен не е забранена до 16 години, примерно, с тия кръвще. Не. Всъщност, какво използвахте за кръв? Кетчуп ли или... Латекс. No, blood, man. DNK. Истинска блъд. Истинска кръв ли беше това? Добре, да не сте заколили някой прасе, защото сега ще се надигнат тук всички природозащитници. Ще ни размажат и ще ни го убият. Добре, това е просто не литекс, както казва Димитър Пенев, а латекс. Така след малко ще си говорим за кино. Има много готини премиери тази седмица. Деян Статулов ще влезе тук при нас. Благодаря на баш майсторската, точно на Ден на майсторите. Гости ни бяха Били Хлапето и Лексас-Майкъл от Trio 5. Благодаря, момчета. Късмет на парчето. Благодаря и на вас.